завърши в новото видео. Днес ще направим нещо като блокче, в което ще ви споделя какви са ми плановете за до края на карантината. Тъй като не издържам вече да съм изолиран, да се лъжем тук, че тренираме, ще си поставя малко по-сериозни цели. Първо, тренировка. Днешната тренировка ще използваме това нещо. Като е, сега ще ви демонстрирам какво ще правим с него. Общо взето ще има три основни комплекса с тази подувка, които ще бъдат развъртяни един след друг и ще се получи нещо като метаболитен кръг, чиста доза кардио и в началото малко по-стилова част, тъй като в момента разполагам с нея и група ласци. Днес ще направим тренировката с подувка. Утре ще направя нещо с ласците и мисля да го върта два пъти седмично или три пъти, в зависимост от времето навън, тъй като имам и друг начин да се движа, който ще ви покажа в някое друго видео. Така че останете с клипа до края, за да видите тренировката. Както вече казахме, ще бъдат три комплекса. Почваме с първия, който представлява следното нещо. 5 лицеви, 5 пъти гребане, 5 пъти тяга, 5 пъти обръщане, 5 клека и 5 преси с подувката. Това се прави в рамките на 10 минути, като всяка врътка сменяте страната. Примерно в случая почваме с дясната, после правим пред с лявата и така, докато не изтече цялото време. Изглежда лесно, но доста може да ни озори. След това минаваме към следващия комплекс. Добре, хора, приключихме първия комплекс. Идва време на втория, който е доста гаден. Тук правим два кръга от, мисля, че е 5 упражнения. Някои седми страни, затова правя първа едната, после другата страна. Като номера да бачкаме 40 секунди и 20 секунди почиваме. Упражненията са както следва. Внимайте само да ви преместа. Е така. Почваме с снач с подовка. Оп. Нали, това 30 секунди, а 40, после друга търка. След което правим гоблет клек към отпът и свата крака. След което правим кросбоди клин, се води от тук, зираме, за да направим така. Съответно и на другата страна. И приключваме с две движения. Едното е alternate swings, нали, първо с една търка, после с другата и накрая swing към клек. Това го правим в два кръга по 40 секунди,
като имаме 20 секунди почивка между сериите. Накрая завършваме с свингове и бърпита, като почваме с един свинг и 7 бърпита и завършваме с 7 свинга и 1 бърпи. С това ми приключва тренировката за днес и се отправяме към следващата част от деня, именно да отида на работа или по-скоро да си нагласа работния кът, защото все пак беше дълъг уикенд и съм си направил много компютъра. Нагласихме служебния компютър, а личния си го взимаме за други дейности. От тук пачкам през деня, като естествено, тъй като съм подписал декларация за конфиденциалност, не мога да ви покажа точно какво правя, но е доста интересно. Сега ще преминем към закуската. Закуската днеска Лейнскир, доза протеин, 200 грама ананас, 10 грама какао, 10 грама от някакъв грин микс и 10 грама кокосови стърготини. Хапвам го това, почвам бачкане и някъде по обяд ще ви споделя моите планове за остатъка до края на карантината, както и горе-долу какво съм намислил за след това. Обява днес 200 грама печено свинско донфиле и 300 грама сладки картофи заедно с една фантичка буабаб или баобаб. Като общо взето след това ще си поговорим за бъдещите ми цели, за да може да ви въведа в това какво смятам да правя от тук на там, за да не се пообъркам по време на карантината. Опа! Так му свърших работа и дойде момента да се включа с така обещаният апдейт. Последния месец беше тегъв за всички нас и усетих, че почвам да губя мотивация за тренировки, за хранене и като цяло ми беше доста така потискащо да си седа вкъщи. И се замислих, че всъщност ние не знаем дали ще ни пуснат на 13 май и дали ще отворят залите на 14. И тази ситуация може да продължи доста дълго време. Замислих, че може би вече е време да се мобилизирам и да направя нещо повече от това да си седа вкъщи и да се движа 3-4 пъти седмично, нали, колкото да има някаква тренировка. Да
да се храна по-така хаотично и да не съм активен. И затова реших така да запиша това видео, в което да поема така един ангажимент към вас, моята аудитория. Тъй като все пак, нали, вие ме следите, някаква част от вас, гледате някаква промяна и предполагам, че извличате ползи, нали, от моите видеа. Точно затова реших, че до края на карантината аз ще опитам да кътна, да сваля 2 кила или 3. Като за целта ще ползвам основно два типа тренировки, такива с тежести и собствено тегло, като тази, която видяхте днес, които ще залагат изцяло на метаболитната умора. Реално погледното ще правя този комплекс с подовката два пъти седмично, като ще се стрема да вкарвам прогресивно претоварване, като увеличавам бройките на различните кръгове. Ето, например, тази седмица първият кръг ще бъде 10 минути, следващата седмица ще бъде 11, последващата ще бъде 12 и така, докато времето не ни пуснат и не почнем да тренираме с тежести. А пък другата тренировка, която ще бъде утре, мога да я запиша и нея, ще бъде основно с собствено тегло, ластици и евентуално тази подувка. Като идеята ще бъде да вкарвам техники като майо репс, някакви почивка пауза. То почивка пауза не може, може само майо репс, защото тежестта е лека. Но идеята е да натрупам максимален брой метаболити и оттам да стимулираме адаптация и хипертрофия по този начин. Не е перфектно, но смятам, че предвид ситуацията, в която се намираме, това е най-добрият начин. Отделно вкарах кардио в програмата си, но не типично кардио, тъй като отново залите затворени. А и за мен кардиото е може би най-тъпото занимание, което човек може да прави. Затова какво направих? Купих си колело. За него ще поговоря в някой друг клип, но основното нещо, което се случва в момента е, че хем се возя, хем и доста така дигам активността си, тъй като първият ден като го купих, направих едно каране около 9 км и оттам нататък нямам каране под 15. Доста яко, защото първо на место става супер много, както е да кажем, тичането или ходенето под наклон, тъй като има и возене. Второ, позволява ми да се движа, да бъда сред хора, евентуално, ако има такива по улиците. Отделно не нарушавам забраната, тъй като не карам в паркове, карам по улиците. Участник съм от движението. И като цяло смятам, че е едно доста добро допълнение. И винаги съм искал да имам колело. Даже се зариби доста. Може би някога ще почне да се спускам, нали? Ако не се пречукам като куче. Що се отнася до храната? Остава на около 2200-2500 калории. Не мисля да съм супер стриктен. Важно ми е да заложа на така наречения дефицит при физическата активност, нали, а не да съм на ниски калории и да развивам някакви дефицити на витамини и минерали точно в този момент. Спрял съм повечето суплементи, които пия, оставих си неща, които ми помагат за съня. Между другото, това, което забелязах е, че в съня доста ми се скапа от както сме под тази карантина. Това, което направих е, взех си мелатонин от 3 грама, най-ниската доза, която е възможна. Вкарах магнезиев цитрат и витамин С. Това са трите суплемента, които ползвам на този етап. Всичко друго го спрях, тъй като не виждам смисъл да го приемам. Не мисля, че тия тренировки в домашни условия ми трябва да пия креатина, който имам. Си го пада след това. Като при въркаута, нито юхим бето. И така ще ги паза за след карантината, където основно ще мога да натисна, тъй като това, че състезанието се отменя тази година, не ме спира да го направя до година. Вече сформирахме тук отбор, аз, Борката Караджов, говориме си с
други хора още. И като цяло, ако нали, не можем да постигнем дадена цел, сменяме методите за постигане, но не и целта. Идеята ми е да поддържам тегло на около 91-2 кг. И от януари до година да направя едно изпиване до към 85-6-7. Като запазя максимално силата и опитам да задържа максимално голямо количество мускулна маса. А освен това, ако мога да надградя малко за следващите месеци, то това би било супер. Както вече казах, имам необходимите инструменти, така че мисля, че нещата ще се получат супер. Иска ми се да правя малко по-така разчупени видеа. За съжаление, нещата, които бях планирал тази година, не се получиха с влоговете, подготовката за състезанието, но въпреки това ще се подобрява. Това беше видеото от мен за вас. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващото. Чао!